Hey, drei Altstädten. Намира моята котичка. Съвсем, съвсем наблизо. Да. Кефеберг. Кефеберг. И красивите ни къщички. Супер къщички. Ето е главата. Всяка къщичка си има гаранчик. Сиди парк плац. Красота. Точно като за мен. Се шести номер. И да, спрятам такова. Ето го е центъра. Събеждам величината. Ти ще, аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм трилионер, аз съм милионер, аз съм милиардер. Аз съм милионер. Да, он хрест. Yeah.
най-големия връх. Това е било много скоро построено. Красота. Изкърта да напълнено спрес.